неканените гости също харесват градината ти. Нека ти покажа кои са важните неща, които трябва да знаеш при употреба на уреда против картици на Parkside. Най-добри резултати се постигат, когато поставиш няколко устройства едно до друго в права линия. Така се създава невидима подземна стена, която значително повишава ефективността. Специалните честоти на устройствата въздействат като плашат картиците и полските мишки. Подплашени, те стават активни не само през нощта, но и през деня. Появяват се нови купчинки. Устройството обаче си върши работата, дори първоначално да се виждат повече следи. Ако вече не виждаш хълмчета до устройството, трябва да го преместиш по-напред, като така ще насочиш животните малко по малко в определена посока. Картиците и полските мишки не напускат веднага района. Отнема няколко седмици, докато животните напълно бъдат прогонени от територията.